ще ви покажа една комбинация. Ето това и това и ето това го натискате и става ето това. Раздържате ги това и ви се отваря клавиатура, като тази, само че на монитора и ето с мишката така стрелкате. На мен никъде не ми излизат букви, защото не съм познал където така, нали? Но пък има и числа. Няма числа. Има бе, чакай. И, например, това го снижавам малко, пускам си калкулатора и, например, тук натискам едно, тук ми се пише. Ето. Има и част втора, където да ви покажа друга комбинация.